Знаете ли, че банкоматът не е само средство за тегляне на пари в брой? Благодарение на новата услуга BPay, На банкомат вече можете да платите сметките си за ток, вода, телефон, кабелна телевизия или да преведете пари към фирми, общини, данъчни подразделения. Досега плащането на сметки беше възможно само с дебитни карти. С BPay вече можете да платите и с кредитна карта Visa и MasterCard. Как става това? Може да използвате всеки банкомат от системата на Борик. Поставете картата си в банкомата и изберете други услуги. А от списъка с услуги изберете BPay. За да платите сметката си за телефон, е достатъчно да въведете кода за BPay на БТК. Ако не знаете този код, можете лесно да го получите, като се обадите на телефоните, изписани на екрана на банкомата. Кода за BPay на БТК е 72000. На следващия екран въвеждате номера на телефон. На екрана ще видите сумата, която дължите, и наличната сума по вашата карта преди плащането. Потвърдете плащането. Само с няколко натискания на бутоните на банкомата и сметката вече е платена. Бързо, лесно и успешно. Да забравим досадното чакане по опашки. BPay вече работи. Няма как да не я използвате, нали? BPay, be happy!